неделя си работя аз по един проект и ми поставях нова задачка. И аз така доста притеснена от това как ще я свърша, защото е нещо ново за мен, доста предизвикателно. Съответно се поспича малко, но я приемам задачата и казвам, добре, търся решения, сътворявам даже някакъв план и всичко вече е точно. Решавам обаче, че ще започна да правя нещата и да ги действам от понеделник. В понеделник в 4 сутринта ставам с канско главоболие. Включил се е кой? Онзи, който ни пази. Може да сте чували тази теория, може и да не сте я чували, но за съжаление аз дълго време не я приемах за вярна, докато не се случиха поредица от неща, които всъщност потвърдиха тази теория. А именно, че ние в общи линии 90% от действията си ги правим на автопилот. Дори това видео нямаше да бъде възможно в момента, ако ми се беше случило преди много време, когато си бях взела шофьорската книжка. То шофирането е превърнато в такъв автоматичен процес, че аз освен да шофирам, мога да правя и други неща. За всяко наше действие, особено в зоната ни на комфорт, има изградени такива постоянни невронни пътеки и ти без да се замисляш на практика, вършиш действията. Но, когато се изправиш пред ново предизвикателство или когато тръгнеш да променеш нещо в живота си, тогава започва купона. Тогава се включва този пазител, който не разрешава на теб да ти се развали комфорта, защото го приема като заплаха. Със сигурност всеки от вас има такива примери. Това са решаваш да пазиш диета и изведнъж си поканен точно на следващия ден на рожден ден. Или има някакво събитие, на което не можеш да откажеш. Или искаш да заминеш някъде сам на курс, с който да промениш нещо кардинално в живота си. Да, ама не е точно така. Отутре спираш да пушиш, обаче се случва някаква нервна обстановка и само още една цигара. И куп други такива ситуации. Сигурна съм, че всеки един от вас може да изкара торба с такива ситуации. Да и така, и на мен така, по същия начин. Защото не го направих от неделя и не го започнах веднага, а го отложих за понеделник. Затова вчера бях коронясана да съм кралица на банята и на леглото. И цял ден изкарах там. Днес вече съм си свършила задачата и положението е по-добро. Да не кажем много добро. Затова, мили хора, не си отлагайте нещата, почвайте и ги правете и не се спирайте от тази автоматична програма, която ни пази, а действайте и си гонете мечтите и задачите. Усмихнат ден!